Здравейте, аз съм Вен Геймс и правя този клип да ви покажа Bumblebee. Много добър и много як. Има място за оръжие ето тук. Така сега ще ви го покажа. Виждате ли ето това тук? То се вкарва в ето това, може и в това, ама не мога така. Ето тук, виждате ли тук? Така. Така, това се получава ума. Сега да го трансформираме. Първо трябва да го дигнете така. Ей това да стане. Ей това. Виждате? После краката гледайте. Ето така. Е така надолу. Колените така да са събрани. Е така. Отваряте вратите. Ето така, лесно е. После това тук са ръцете. Това плати надолу. Ето тук. Чакайте да ви затворя тук тия неща, че няма да мога. Тук това надолу също тая ръка. После хващате ръцете. Ето тук трябва да се отвори това. Хващате ги и дърпате настрани и така. Е така. Виждате ли? Е така. Чакайте, аз не съм прав това. Е това го дърпате и тук додолу, ето тук. И тогава отваряте така. То само вече се трансформира, това го дигате. И ако искате по-лесно, е така. Бобутвате и е готово. Вижте, че е много яко. Сбива се. Чакайте. Така. Не. Така. Това се получава. Това е Bumblebee and Bee Hamster. Не знам защо са го измислили червен, като трябва да е такъв жълт Bumblebee. И да няма и тези отстрани. И тези. Не знам. Още пак му лицето. Какво искате? Това е. И тук може да сложиш оръжието си. Ето, тук. Мач. Така де. Айде. Чакайте. Да. Тук не може. Тогава го слагате пак там отгоре на това. Виждате ли? Ей тук. И готово, виждате ли. Може да сложи така, как някакъв. И така. И да си взима оръжието и хем да лечи. И това беше от мен. Надявам съм да ви е харесало. Моля ви се да го кажа английски. Please subscribe, напишете коментари дали ви е харесал клипа и не забравяйте да се абонирате. Чао!